Здравейте. Значи моята лекция е в общи. Целта е да ви запозная с много основни неща, базови за Linux. Предполагам, че някои са се занимавали и преди с Linux. Може и да е скучно, може и да не е скучно. Въпрос на гледна точка. Извинявам се, ако на някой ще му доскучават материята. Казвам се Диан Чепишев, един от съоснователите съм на Суперхостинг. Основно с технически неща се занимавам. Сега напързо ще се опитам да нахвърля колкото може повече неща, за да може накрая да остане някакво време за демонстрация. Значи съдържанието набързо, как да търсим помощ, примерно ако имаме нужда от някаква помощ при работа с Linux, как да я търсим, къде да търсим, нещо основно за потребителя в Linux, какво е Shell, основни команди в Shell, права за достъп до файлове и директории, управление на процеси, текстов редактор, Vim, няма да съм толкова обстоятелствен и адванст, като колегата при мен, работа с архиви, една демонстрация накрая, може да не се ограничи само за това демонстрацията, зависи колко време ще остане, инсталация на патч плюс PHP плюс MySQL и в общи линии демонстрацията всъщност ще включи последната точка, която е къде се намира блок файлове, как се преглеждат и така нататък. Значи, как да търсим помощ? В Linux има една команда, ще стане по-късно дума как се извиква тази команда, която се казва man, идва от manual, man, интервал, името на командата и излизат в общи линии, в повече случаи информацията, която е необходима за да работи с командата. Има една друга по-обстоятелствена, която пак е info, името на командата и за да не е задължително всъщност да е името на командата, може и на пакет. И там вече много обстоятелствено, подобно на браузър, само че в текстов режим получавате информация как се използват някои неща. Това адрес е The Linux Documentation Project, абревиатурата. Там има доста обширна, ако искате да направите конкретна задача, примерно, тъй като лекцията е насочена в основно посока системна администрация, ако искате, примерно, да се пуснете DNS сервер или нещо от този тип, там може да отидете, има стъпка по стъпка, какво се прави, какви файлове да се конфигурират и така нататък. Google предполагам, че всички го знаят като източника информация. И тази последната точка по принцип е най-яката. Аз се сложих на последно място, защото в общи линии може много да изтормозите това, което го познаете и наистина да гледат Linux. Опитвайте се преди това някакси да стигнете до решение и задайте подготвени въпроси, защото иначе е много досадно. Аз като почнах на времето да се занимавам с Linux, имах един познат, който го тормозих с всички глупости, които сетих относно Linux. Така, относно потребителите в Linux, то не е само в Linux тази концепция. Потребителите се дефинират видимо за хората като някакви низове от стрингове, дали ще са имена, потребителско и така нататък, което в общи линии в операционната система се мапва към някакво IT, което е някакво номерче, в Linux е така, в MacOS е така, в Windows е така, ако искате, въпреки че там ID-та са по една педия. Тук в Linux са обикновено са някакъв интегър. Група на същия принцип има се символен низ, който отговаря на някаква ID. Потребителите могат да бъдат мембри на една или повече групи. И обикновено всеки потребител, с някакви малки изключения за системни потребители, които са създадени с цел да някакви сервиси да работят с тях, от тяхно име, има за стандартните потребители имат Home директория, която се намира обикновено в Home Username. И вътре потребителите могат да се разполагат файловете в общи линии, ако нямате root права над системата. Под root права това означава акаунта, който на теория му е позволено да прави каквото си пожелая с нея, включително и да е самоубиен. Ако нямате права да пишете, имате възможност, поне в Linux, той в Windows, в някой софтуер има възможност да си го инсталирате в Home директорията, примерно Eclipse или NetBeans или каквото ви трябва, на него не му трябва системни настройки, да пипа по системни директории, за да се инсталира. Инсталирате си го в Home директорията, си го ползвате и не бъркате на другите работата. Основни команди за работа с потребителите в общи линии са обясняват от само себе си. User route за добавяне на потребители, user дел за триене, password, смисъл това е пас VD, съкратено от password, може да се променя. Ако сте root, дадете password име на потребител, сменява паролата му, ако не зададете нищо като параметър, сменяте на текущия потребител.
User Mode, тая команда, след като вече имате съществуващ потребител, да модифицирате някои негови пропъртите, ако искате, може да му смените име, Shell, Home Director и така нататък. А тая команда ID, ако я викнете без параметър, ви показва текущото ви ID на потребителя, към което се мапва фактически вашето потребителско име. Сега, какво е Shell? Нали, малко по-трано започвам. За огромна част от потребителите това е някакъв черен екран, на който се пишат някакви спринословия. В общи ли нищо не им говоря, ако не са виждали до сега. Ако не са виждали Linux или някакъв command line. А сериозното обяснение е, че това всъщност е един текстов интерфейс към операционната система и на практика в Linux-а може би 99% от нещата, които сте виждали да се правят от някаква графика, в крайна сметка се свежда до някакви команди, които се изпълняват отдолу, които всъщност ви може да ги изпълните и на command line. За сървъри много рядко се инсталират графични среди, защото те на практика не ви трябва всичко, може да си го свършите и през command line, освен това е 100 пъти по-удобно и по-бързо, особено през бални връзки. Някои важни принципи при Linux, както и при другите Unix-like операционни системи, включително MacOS, BSD, HP, Unix и така нататък, AX, Linux и като целият Unix World на практика са case-sensitive, с тази концепция са направени, файловите системи са case-sensitive, параметрите и опциите на командите също са case-sensitive, минус S малко и минус S голям правят различни неща, примерно ако ги поведете на някаква команда. И е добре да се съобразяват с това нещо, особено при файловата система, като се прехвърляте от Windows към Linux. Сега аз съм си избрал да ви демонстрирам с Shell-ове, има най-различни. Като един от поне според мен най-разпространените е Bash, така се казва Born Again Shell. Сега в интерес наистина той Born е името на един човек, който аз не го знам как се произнася правилно. Който е преди е имало само SH, се е казвал Shell, а той е седнал, написал го е по-готино и го е кръстил Bash. Значи при Bash-а, също и при другите Shell-ове има фото, освен Shell, на който може да пишете команди, е много силен, на практика може да пишете много мощни скриптове за автоматизации на него, тъй като има и много тулове, нали, не само с пособията на средата. Има една промелива, която се нарича PAT, която в общи линии, каква е целта, почвате да пишете някаква команда, той търси тая команда в някои от директориите, примерно, нали, и той ги търси в този ред, в който са изброени, и при първото срещане я стартира от първата директория, като напишете някаква команда, я търси в пътя и ако я намери, я изпълнява. Ако не я намери, ще ви каже нещо, което... Да, някакъв ерор ще ви изплюя. По принцип в Linux командите, това, което трябва да свикнете, при тяхното изпълнение, ако всичко завърши успешно, в 99% от случаите нямат никакъв output. Просто нищо не ви пише. Нали, то в крайна сметка няма и смисъл, само ако има проблем, тогава се обаждам. Сега основни команди в Shell, съвсем основно, къде сме в момента? Present Working Directory или Print Working Directory, въпрос на интерпретация, показва ви къде се намирате в момента. А това е много важно, ако изпълнявате някакви команди, такива масови промени, които правят, и да знаете със сигурност коя директория ги пускате, защото може да създадете много проблеми и не само на вас. ELS листва съдържанието на директорията. Тук е един примерен скриншот. На първи ред са червените букачки, цифрички са командите. На първи ред казваме дали изпринци къде е текущ, коя е текущата директория, в която се намираме. Home Test User, листваме я, виждаме, че вътре има директория 1.2.3 и файл 1.2.3. Сега тук малко съм разнообразил минус L опцията на ELS. Ви показва long формат от там идва. Като това ви показва примерно права за достъп на най-лявата колона, след това потребител и група, размер на файла, дата на последна модификация. Сега в Linux-а, за разлика от Windows-а, там при него няма файлове разширение. Нали, в Windows-а се знае .exe е изпълним, .bat е batch файл и така нататък. Това в Linux-а също може да се знаете разширение, но те са само условни. И за операционна система абсолютно нищо не значат, просто точка, точка и разширението може да имате файл с 8 разширения едно с друго, ако искате.
това за операционната система няма да я попречи по никакъв начин, ако го кръсти точка ток файла, а след това да го изпълните като скрипт. При нея всички файлове, които започват с точка, са скрити файлове, както виждате. При трета команда с минус L виждаме някакви неща, а след това като добавим минус A като опция, виждаме и скритите файлове, това фактически идва от минус All, да ви покаже и скритите файлове, като това в общи линии са някакви, в голяма част случаи са системни, може да не ви интересуват, въпрос на навик всъщност какво ще напишете. Други основни команди, change директор, текущата директория не премества в друга, cut, изписва съдържанието на файла на екрана. Ако не ви е необходимо, примерно, да няма нужда да го редактирате и от гледна точка на безопасност на работа, защото може по случайност да натиснете да сейвите нещо, да промените, може да си капнете файла, да го прегледате набързо, без да го отваряте в текст в редактор. Сега демонстрация какво се случва. Ето, листваме си директориите, виждаме кое има вътре. Влизаме в тест дир на втората команда, листваме, там има други директории, катваме си тест файл 10 и получаваме декантета в тест файл 10 и с еди какъв си, нали, какво съм сложил вътре. Сега тук тънкият момент при Linux. Винаги точка ви е текущата директория, две точки ви е горната директория. Значи, ако кажете копирай ми нещо, след малко ще го видим, копирай ми нещо от някъде интервал точка, това ще ви копира в текущата директория. И аз на практика, като направя CD две точки нагоре, излизам в горната директория, ето виждате после на 6-ти ред като листна, виждаме същото съдържание, както при първи ред. И след това я лесно го сел за лонг формат. Други команди, които са интересни при администрация основно, и не само при администрация, а head. Казвате му да ви изведе топ N на брой реда от файла, като топ по дефолт извежда 10. Аз тук съм дал примера с малко шовете с по-малък брой. Tail ви показва последните хикс реда на файла, който сте му показали, и в същото време има една много удобна опция, минус F, не знам, може би от фолловерта, не съм гледал в мана. Като му дадете Tail минус F интервала име на файл, той го отваря и не излиза командата и стои. И всяка промяна в файла ви се извежда на екрана. Това е много удобно при дебъг и при преглеждане на някакви логове, да видите като направите нещо, каква промяна и по какъв начин се отразява в лог файла. Grep, това също много яка команда, супер много се използва. При command line давате му текстов стринг, давате му файлове върху които да търси и то търси по този стринг или извежда само линиите, които мачват на него. Ето една демонстрация, листваме текущата директория и виждаме, че вътре имаме някакъв хикс на брой файлове. Направил съм си един файл, който се казва long файл и му казвам дай ми първите 5 реда от long файл и виждаме вътре, то ни извежда от line 1 до line 5. Това е съдържанието на файла от line 1 до line 30. Мисъл. След това с tail минус n5 извежда последните 5 реда, нали? И грепа демонстрацията казваме намери ми всички редове в файла, които съдържат думичката line 2. Значи грепни ми за line 2 в файл long файл. Значи това все умишлено съм го направил на цвет, но то по принцип е много удобно. Мачовете, които ви мачват, сега е тя с по една думичка и супер лесно се вижда кое мачва. Например, ако имате някакъв хаотичен output от log файл или такива неща, отсветяването при грепа, това е пак опция, може да си го видите в man interval grep. Обикновено е минус-минус color. Той ви листва, фактически той ви отсветява мача в различен цвят и така много по-лесно се ориентирате дали всъщност мача, който мачвате е окей за вас или трябва да има нужда да се специфицира. Значи мачовете при грепа могат да са и regular expression. Не знам колко от вас са запознати с това. Което всъщност го прави много мощно средство за търсене на разни неща в текстови файлове. Сега, ако искате да търсите не в файлове, а самите файлове, по някакви критерии, има една команда find, която в общи линии има адски много опции. Тук съм дал някои супер основни опции. Значи, при опция минус type файл F или D или L или така нататък има още няколко. При F търси тип на файла, тип в текстов Linux и в Unix, всичко на практика е файлове, дори директориите, девайси, памет, каквото се изберете, има по някакъв начин
са презентнати в операционната система като, като файл. Само че могат да бъдат различни типове файлове. Нали? Примерно терминала ви, character device, диска ви е блок девайс, обаче в крайна сметка го имате като файл, може да четете да пишете директно от него, ако знаете какво правите на него. Всъщност и да не знаете, но е много да се прецакате в опция. В тази връзка тайпа ви търси по тип файл, нали, най-масово използваните файл или директория, минус name, оказва името, което търсим, като това е case sensitive. Ако искаме да търсим case insensitive с iName, ето идва от insensitive, предполагам. Mtime и mmin, това са последна модификация на файла, като тук при mtime е колко пъти по 24 часа е модифициран. Преди Окей, при mtime единицата е 24 часа, при mmin е минути. Тук има гъвкавост в това, че, примерно, ако дадете mtime плюс 10, нали, може да слагате плюс или минус преди параметъра. Ако дадете, примерно, mtime плюс 10, то ще намери всички файлове или директори или каквото търсите там, които са модифицирани преди повече от 10 дена. Ако дадете минус 10, преди по-малко от 10 дена. Същото е с минутите. Min depth и max depth указват на каква дълбочина в дървото да търси. Може да имате някакво много голямо дърво и да ви трябва, примерно, само на едно ниво да търсите от дървото някакъв определен файл, защото трябва да го да проверите какво има вътре или евентуално го реплеснете или така нататък. Няма нужда да обхождате 100 нива надолу дървета. Може да ги дадете и двата едновременно, min depth и max depth, като ги дадете една и същата стойност, на практика търсите само на това ниво. Ето едно демо. Търсим в текущата тип файл с име, което съдържа в себе си файл 1. Виждате wildcard-ата, в общи линии за да реклейства всички символи преди и след това, включително и, и ако няма нищо, примерно файла се казва само файл 1, пак ще го намери, въпреки че има звездичка, не задължите. Звездичката на практика означава всичко или нищо. В смисъл, може да има много неща пред него, може да няма нищо пред него. Много го разбирайте, не празно. И то намира тест dir, тест файл 1, тест файл 10 и така нататък. Обаче, ако му кажем, примерно, да търси case insensitive, виждаме, че на първи ред фактически ви се появява още един файл, който е файл 1 с голяма буква. Виждате, че в една и съща директория имате на първи ред файл 1 с голяма буква и файл 1 с малка буква, които са два съвсем различни файла. Това е за да демонстрирам case sensitivity-то на файла от система. Това са напълно отделни файлове, могат да съдържат съвсем различна информация вътре, докато примерно в Windows това някак да се случи. Сега другия параметър, максимална дълбочина е единица, тип на файл тип F, файлове търсим обикновени, за които съдържат case insensitive в името си, файл 1, намираме вече само две ентрита, които са в текущата директория. Както ви обясних преди малко, точка фактически му казваме къде да търси в текущата директория. Точка на клона означава по същия начин, пак е текущата директория. Сега може да го зададем и да не е текущата. Да, имаме тест dir, която е под директория на текущата. Търсиме директории, които имат в имената си dir 10. Намираме една директория. Така, ако търсим, които имат в името си dir 1, намираме две директории, включително и dir 1. В общи линии нищо особено. В MAN страницата на практика на Find има толкова много неща и критерии, по които може да търсите, че направо ще се очудите. Сега, права за достъп до файлове и директории. В общия случай има три типа права. За четене, за записи, за екзекюшен. При файловите системи, голяма част от тях, примерно стандартната за Linux в момента е Extended 4, има и XFS също за много големи файлови системи, се препоръчва. Може да се пуснат и Access Control листи, които се пускат допълнително, обаче за тях сега няма остане време да ви говоря, които могат като в Windows да се специфицират точно определени потребители, с точно определени права да имат върху конкретния обект. Тия права се групират в три отделни групи. Имате права за собственика, owner-а, права за група на файла. Фактически всеки файл нали си има owner група и права за другите, като по другите се разбират такива, които не са собственика и не са мембъри на групата на файла. Сега, тук ето един пример. Листваме с лонг формат на LS-а.
и виждаме трета и четвърта колона са ви собственик на файла, група на файла. Сега в момента са на практика на един и същ собственик, на една и същ, който и на, и на група със същото име. И правата са, се намират в първата колонка, най-отляво, като те най-общо казано са 10 разряда, като най-първия показва типа на файла, като в случая примерно D е за директория, както виждате за 3.1.3. Следващите по-надолу са празна позиция за стандартните файлове, за блок девайсите са B, за character девайсите са C и така нататък. Сега, тънкият момент е как се изчисляват тия права. Правата по принцип, си ги представяте, остават 9 позициики. Дали да вземем първия, примерно RWX, RWX, R празно X. Това са, си ги представяте, като 3 двубитови числа, фактически максимума там, който може да имате, 3 единички, което е 7 на практика. Ето една схема, как се изчисляват. Примерно имате файл, предполагам, че всички сте срещали тия цифрички като permission, 7, 5, 5, 6, 4, 4 и така нататък. Всъщност, как може да си ги съчините вие? Имате файл, който искате да му дадете права. Гледаме, значи всичките права са, както ви казах, трите групички. Зелената за user, синята за group, червената за others. Искаме да му дадем права, които са, вижте реда enabled. Значи имаме единичка за четене, единичка за запис, единичка за изпълнение. За групата права, единичка за четене, единичка за изпълнение, т.е. мембърите на групата, които не са собственици на файла, могат да го четат и да го изпълняват. И за другите, които не са нито собственици, нито група, искаме само да могат да го четат. И как се изчислява? Взимаме се битовите, които са enabled, и на практика конвертираме това число от бинарен вид в десетичен. На практика при първа позиция имаме 2 на нулева, нали, на резулт гледате вече. 2 на нулева, нали, като за първи бит е единичка, 2 на първа 2 и 2 на втора 4. Събираме ги и се получава седмица. Втората колонка има 2 на нулева е единичка, средната позиция ни е празна, съответно там не слагаме нищо и 2 на втора е 4, 4 плюс 1 е 5 и за третата колонка по аналогичен случай само разряда за R е непълнат, фактически 2 на втора се получава 4 и правата стават 7, 5, 4, които са в общи линии RWX, RX, R. Сега, как ги задаваме тия права върху самия файл? Има една команда, казва се chmod, задавай се права и обект върху който да ги приложи, тя ги прилага. Ето и пример, листваме правата за файла 1, виждаме, че има за собственика R, за групата R и за другите R. Фактически само могат да се четат. Сега обаче искаме да направим да може собственика и групата да чете и да пише, а другите да не могат нищо да правят. По тази схемичка си изпълняваме, значи фактически трябва да имаме RR, RR в първите две колонки и 0 в последната. Значи R и R, 2 на първа е 2 и 2 на втора 4, правиме 6, 6, второто някакво го смятаме, го знаем, трето също някакво го смятаме, защото знаем, че трябва да е 0. Греши попърх посоките. И правиме chmod 6, 6, 0, след което листваме файла и виждаме, че е станало това, което сме изчислявали. Четене запис за собственика, четене запис за групата и нищо за другите. Сега има и друг формат за задаване, която в общи линии следващия ред на четвърти само задава като вариант. Може с символи да се задава, това е удобно, ако искате да добавите или да махнете права към вече съществуващи, защото примерно с чмода аз на практика модифицирам абсолютно всички за собственик, за група и за адрес. Обаче аз може да искам само за групата да дам плюс за четене върху цялото дърво. Това означава, че то може да има най-различни други права в цялото дърво. Аз искам само да добавя за запис върху групата и ако ще го правя с цифрички, трябва да го направиш един по един файл, да ги изчетеш какви са му текущите права и да приложиш новите и да ги сетнеш на ново. Като другия вариант е, му казваме чмод от юзера махни W, от групата махни W, фактически от юзера махаме флага за запис, от групата махаме флага за запис, а на адрес добавяме флаг за четене. И не е задължително да се зададете трите, може само едно да се зададе
няма нужда на практика всичко да се задава. И резултата е, че имаме, каквото имахме в първоначално състояние, четене за всичките, които ползват файла. Други команди ще копиране на файл, местене на файл. При Linux нямаме отделна команда за преименуване на файл. Мъва мести файла, мъва преименува файла. Ако вие в рамките на една файлова система, дори в същата директория, ако му дадете мъва едно име, друго име, просто му сменя името, не го копира и да го изтрия от старото място, не е фактически мув. RM изтрива файлове директории, touch може да модифицирате времето на файла, към който му подадете, може и да си създадете нов файл, ако той не съществува. Ето тук набързо, листваме директорията, копираме файла 1 в копия файла 1, листваме след това на четвърти ред, виждаме, че имаме копия файла 1. Правим на пети ред move на копия файла 1 в директория 1, листваме директория 1 и тя ни показва, че копия файла 1 е вътре. После на седми ред, това е как работи преименуването. Move на файла 1 в файла 1 с новото име. При листването стария файл е изчезнал, новия се е появил. Това на практика е същия файл, само сме наменили името. Touch. Ако имаме файл, който се казва New Empty File, ще му промени времето на последна модификация с текущия час. Ако му зададем конкретна опция, може да го променим и на произволно за нас време. И сега като листнем, примерно, виждаме, че New Empty File е с дата на модификация 5 май от 15.27. Ако го тачнем още един път, всъщност New Empty File, всъщност тачваме файла е нов with new name. Значи в едната ситуация имаме 15.14, след това правим тач на 11 ред и то става 15.27 в общението, за да демонстрирам как работи и в двата случая тача. Създаване и изтриване на директория makedir, rmdir, в общи линии straightforward. Листваме директория и създаваме нова тестова директория, листваме, виждаме, че я има. Влизаме вътре, тачваме, правим един нов файл. Листваме, появява се файла, излизаме нагоре, пак листваме, виждаме всичко и решаваме да изтриеме, обаче получаваме грешка. Защото сега виждате, че няма грешки при другите команди. Сега при rmdir казва, че директорията не е празна. Значи rmdir трябва директория само ако няма вътре нищо. Ако искаме да изтрием директорията, първо триеме файла, както на 12 ред, след това триеме директорията. Ако искате рекурсивно да триете, много внимателно, RM командата има минус R параметър, който просто прави надолу всичко изтрива. Ако имате права, разбира се, записане. Като примерно rmdir може да го използвате в случай, че искате да работите внимателно, да сте убедени, че трите наистина правилната директория, нали, да не изтрите някакъв друг контент, защото не е много трудно да объркате команда. След това, други полезни програмки, които сега ще се опитам в демонстрация да ви покажа, Screen. Това е много яко специално за администратори, а и не само. Представете си, примерно, както тук е скапа на интернета. И аз трябва нещо на някакъв сървър да вляза и да направя. В момента, в който ми прекъсне по някаква причина сесията към сървъра, тая команда, тя може да е някаква по-дълга, аз може да правя нещо, което отнема време. Тая команда спира да се изпълнява след някакъв тайм-аут. Това не винаги е здравословно, защото някои от нещата не могат да се изпълнят втори път, без да имат известни трудности. Тая скрин команда, това основното, за което я използвам, е като си я стартирате, тя ви прави виртуален скрин, който на практика в една конзола може да имате няколко паралелни екрана, които вие не ги виждате, но може да приключвате между тях и на него не му пука, ако на мен дропне връзката. Ако ми дропне връзката, аз после мога да се закача и пак да се атачна за скрина и да видя докъде съм стигнал и да продължа да работя по него. SLU е идва от Substitute User. Може да изпълните команда с различен потребител или ако не зададете параметър да станете root потребител, като съответно ви иска паролата за потребителя, към който искате да се превърнете. Дали това е за да не ходите да се логвате в отделна конзола и така нататък. Sudo също изпълнява команда като различен потребител. Каква е разликата? Това всъщност е система за контрол. Не за контрол, може да давате права на определени посредством един конфигурационен файл. Може да давате права на определени потребители да изпълняват определени команди, само определени команди, като root. Като по този начин, и в същото време те няма нужда да знаят както при Sudo
паролата за root. На тях е достатъчно да конфигурирате конфигурационния файл на sudo, да кажете, това потребител има права върху еди какви си команди, след което на него той извиква sudo интервал командата и то му иска неговата собствена парола, нали все пак някакъв процес на сигурност има, като кишира за известно време резултата, не е нужно на всяка команда да ви иска паролата, нали? То може да стане досадно в някакъв момент. Как се изпълняват скриптове и програми, които не са в пътя, както стана по-рано? На практика имате си скрипт, който искате да изпълните, който е в текущата директория. Значи от security гледна точка, по дефолт текущата директория никога не се намира в пътя. Значи ако сработите и гледайте да го спазвате това правило, защото ако работите на някакви сървъри, които има и чужди файлове, в смисъл има потребители, те си качват разни неща, може да се получи така, че ако текущата ви директория в пътя, да изпълните команда, която потребител е сложил там, която прави нещо, което ви не искате да прави. В общи линии някакви поразии. И като, ако работите като root в момента и изпълните тази команда, става много грозно. И в общи линии пътя, в общи линии се придържайте към правилото, че трябва да ви съдържи директория, на които са ви тръстят фактически, които само вие или само root потребител може да слага софтуер вътре, за да знаете, че няма да стартирате софтуера, който не трябва да стартирате. Други полезни команди, MC, името му идва това, не знам дали някой е виждал Norton Commander за DOS, то го има и за Windows сега, само че това се казва Midnight Commander, предполагам заради времето, в което се работи за Linux. И то в общи линии предава същия интерфейс, има вграден редактор и така нататък, който му удобно може да работи. WGET може да се сваляте файлчета от интернет, като му подавате URL-то. URL, предполагам, че много от вас, които са програмирали на PHP, а не само, се ползвам тази библиотека, която на практика е рапър към libsurl. На command line може да аксесвате URL-ата, да... И въобще аз го ползвам при дебъг на сайта, да не си играе всеки път да чистиш кеш на браузър и така нататък, да 100% убеден, че работиш без кеш, просто се ползи с URL и то ти изплюва резултата и ти се ориентираш по него и знаеш, че не си киширан. FTP е обикновен FTP клиент. LFTP е пак FTP клиент, който е як с това, че също си малко completion. Забрах тук да спомена в Bash, като почнете да пишете някаква команда и като дарите tab, ако сте написали нещо уникално като фраза, то ви го довършва, нали, като гледа командите в пътя. Ако не е уникално, примерно има няколко команди със същия старт, със същото начало, като дарите още един път tab, то ще ви ги изпише или може да си изберете с още една буквичка да, и на къде да продължи. Управление на процеси PS от процес статус идва, листове процеси с сайтите, може да му зададете най-различни параметри. Това също малко ще го демонстрирам. Параметри, по които да ви го форматира или да ви ги изведе или така нататък, аз ще ви дам наизуст, може да научите командата, то много рядко ще ви трябва други. А kill убива процеса, като може да му задавате различни сигнали, по-грубо, по-нежно и така нататък. Редактиране на текста с Vim само супер набързо. Два основни режима. Insert в режим, в който може да въвеждате съдържание. Edit в режим, в който може да работите върху съдържанието, без да въвеждате. Набързо колегата вчера показа едни магии. Само че не каза как да запишем да излезем. Значи, как се излиза, по какво се разбира, че сте в Insert режим, отдолу пише Insert. В този режим въвеждате JK, HL, не са ви движение на курсора, ви въвеждат буквички. Излизаме от режима с Escape и след това пишем две точки X, запис и излизане, две точки W, само запис без излизане, две точки Q, удивително, е отхвърляне на промените до момента излизане, т.е. не модифицирате файла, като имате предвид, че удивителната на практика е нещо от типа на параметър Force. Ако примерно файла ви е read-only, му дадете W, в смисъл с read-only права, и му дадете W, то ще ви каже, ама това файл е read-only, не може да го пишеш, няма да ви го запише. Обаче ако си root и му дадеш W удивителна, то ще го игнорира твое съобщение, въпреки това ще го запише. Значи WQ е излизане от редактора без запис. Всъщност запис и излизане, просто хикс е някакъв съкратен вариант. Навигация със стрелките, само в edit режим работят. Всъщност не, те работят в двата режима, докато буквичките не работят в двата. Undo-то с
натискане на ум, при всяко натискане на ум връщате една промяна назад. Работа с архиви. Сега тук ключовия момент. Има команда, която се казва TAR, която на практика тя не ви прави компресия на съдържанието, а само го пакетира. Може да му кажете, вземете това дърво и ви го пакетира в един файл, то ще ви го събере. В този файл, но няма да е компресирано. Има се два масово използвани компресиращи програми, които използват два различни алгоритъма. За Linux BZIP 2 е едното и другото е XIP, като BZIP 2 работи супер добре при текстови файлове, може супер добра компресия да направи. Сега тук набързо една команда, няколко команди. Значи на втори ред казваме, значи тия просто ги научете на изуст, ако влезете в мана на TAR, може да ви побелят косите. Тук виждате, че е без тиренце, може без тиренце, някой може и с тиренце. Преди с тиренце е малко по-тегаво записане, затова го пиша без тиренце. C идва от Create архив, тъй като TAR всъщност идва от съкращението му от Tape архив, той съществува още от Unix от преди 100 години. Той е направен за работа с ленти. Обаче след това се го пригодили да работи с файлове, просто със съответната опция работи със съответния девайс, както казах по-малко преди малко. Значи C е за Create архив, F е в файл, а Z това е да му кажем да ми го прикара през XIP, т.е. ще ми генерира готов архив, който е пакетиран и архивиран. И ето тук му казвам името на архива archivname.tgz и директория тези директор фаща и ми прави архив, като листна после на трети ред команда archivname.tgz и вече го имаме архива. След това по същия начин create архив в файл, J е за BZIP 2 компресия, съответно си кръщаем и архива с друго име, нали се пак е добре да се знае каква е компресията. Архив name за 2 от тестовата директория, той ги създава и така нататък. Сега, тук ще избързам че времето към демонстрацията. Сега ще опитам да не се изложа с рисковете на живото предаване, да направя една демонстрация. Сега да се опитам да събера двата екрана един върху друг. Стартирам се SSH клиент. Като размер добре ли е шрифт? Може го целихме. Ето ви Midnight Commander, за който ви говорих. Предполагам, че който работи с това е мой познат. Това ми е на лаптопа. Сега ще опитам да се логна на една виртуална машина, която съм се приготвил преди това. Значи аз съм си избрал като любима дистрибуция CentOS. Поради причината, че е супер дълъг жизнен цикъл има. За разлика, примерно от Fedora-та, която на всеки 6 месеца има нов релиз, през един релиз са End of Life. Т.е. в рамките на година дистрибуцията ви умира и ви трябва да апгрейдвате. Това може да ви изглежда много весело, ако имате един сервер, но ако имате 150, не е весело. И в общи линии, при CentOS политиката е версията на пакетите се задържа стабилно на една и съща версия, при целия жизнен цикъл на операционната система. Като бък фиксове, пачове и такива неща са бекпортват към съответната версия, се пуска нов бинарен пакет, който е същата версия, каквато бил прелиза на дистрибуцията, което спестява много мъки, нали, с релинкване на библиотеки и така нататък, защото някой път се сменят имената на самите файла. Само че тук стана страшно. Само да се изключа тачпада, защото прави каквото си пожелая. Сега, инсталация при CentOS, Package Manager се казва YUM, идва от, има една дистрибуция Yellowdog Linux, която е за PowerPC-та. И всъщност тя е имала Yellowdog Updater и мъто са го сложили накрая и станало Yellowdog Updater Modified. Няма нищо с общо с храна и с това, че е вкусно нещо. Сега ще инсталирам, ще ви демонстрирам на практика нещо съвсем основно, как се работи с Package Manager, като това важи в опционни. Командите за install, за search и така нататък са много подобни с Debian-ския package manager. Окей, той пише там съвсем друга команда, но на практика параметрите са много близки. Искаме да инсталираме в случая един Apache.
Apache в дистрибуцията се казва HTTPD пакета и му казва Yum install HTTPD. Натискаме Enter и нищо не става, защото сме го пуснали една буква. Той ми пита, искаме ли да го инсталираме, даем му Yes. Имаме вече някакъв вървящ веб сервер. Ето сега, това е командата за процес статус, която е хубаво да я научите на изуст и да не са ровите в опциите. Много, освен ако не ви трябва нещо специфично. Процес лист, интервал, факс, сравнително лесно се помни. И като го листните ви, той ви показва процесите, вървящите на операционната система, в един много готен дървовиден вид, който на практика може да ви покаже кой е парент на кой процес и така нататък. Най-лявата колона ви е пида на процеса. И ако искаме да отрепиме нещо с някакъв тип, просто надаваме kill, избираме си крон дъто, примерно 10.32, листваме пак и той вече не съществува. Това е основно менеджер, управлението на процеси. Сега, виждаме, че тук все пак не го инсталирахме, а паче не работи. При Red Hat-а и при CentOS-а поне за момента, още не съм минали към друга бут система, в ETC и NITD са скриптовете, които ви стартират системните процеси и само ги извиквате и те обикновено са с старт, стоп и така нататък. Това е някаква грешка и че той ми може да ви вземе текущото име от никъде и не може да го намери, но това не му пречи да го стартира. Ето ли сме, виждаме, че накрая HTTP-то работи. Сега ще опитаме. Се вижда писането на така ли? Сега, какво правим? Ifconfig, от интерфейс config идва командата и се пускаме на браузърче. Пастираме вътре IP-то. И оп, имаме някакъв welcome page. На CentOS по дефолт, както и на всички Red Hat базирани дистрибуции, има някаква страница, ако нямате индекс файл или нещо подобно, просто ви излиза някакъв дефолтен page. Сега обаче това нещо, файловете, но по дефолт се съдържат тук. Сега няма да обяснявам как може да го промените този път и как да се дефинират. Тук съм се дефинирал едно PHP, което ми изкарва PHP info на PHP-то в общи линии. И го аксесвам, обаче то не ми го изпълнявам и плюя кода. Сега трябва да инсталираме PHP, разбира се. Това си Package Manager, проверява за пакета, за който искате да инсталирате. Какви dependency са необходимо, в случая PHP CLI и PHP Common, инсталира го и сега на теория, нали, би трябвало да заработи, обаче то не заработва. Значи в Linux в 99% от случаите или трябва да рестартирате сервиса, за да се хвани промяната в конфигурацията, или ако има някакъв конкретен начин, негов се специфичен да му кажете, препрочете си конфигурацията, трябва да му го кажете, за да стане работата. И сега пак рефрешваме и то мисли малко и този път тръгна. А сега обаче, това е версията, която е била като са релизвали дистрибуцията. Както споменах преди малко, това ще остане, до дупка ще се поддържа, докато дойде end life на дистрибуцията. Въпреки, че в момента PHP Project, нали, той не е end of life 5.3, или мисля, че също не съм 100% убеден дали е end of life, но дори да излезе end of life, вендора на дистрибуцията в случая CentOS, който после той всъщност ги взима, това е прекомпилиран Red Hat Enterprise Linux от Red Hat-овски сорсове. Ако има някакви бъгови, бъгфиксове и такива неща спешни, вендора на дистрибуцията си ги фиксва. Ако искате по-нова версия да се инсталирате, има други репозитори, които може да се добавите към операционна система и да си ги инсталирате, може 5.5, 5.6, каквото си пожелаете, сега да намерите четово репозитори и да му вярвате, че изкарва, нали, окей пакети. Нали, другия вариант е компилация от Source, крайна сметка. Сега се опитвам да видя дали всъщност имам MySQL модул инсталиран, нямам MySQL модул инсталиран към PHP-то. PHP-то при дистрибуциите, не само при CentOS, а и при Debian, и при Ubuntu и така нататък, който се избере, идва много модулно направено. И в момента аз, за да използвам MySQL, просто трябва да инсталирам PHP-MySQL модула. То ме пита дали искам, като ми завлича dependency и PHP PDO, нали, защото то стана доста. В смисъл, на практика това е новия вариант за използване заедно с MySQL и
препоръчително на MySQL. Пак рестартираме, за да може да се хване конфигурацията. Рефрешваме тук. Търсиме MySQL. И виждаме, че се е появил драйвера за MySQL. Това фактически е клиентски драйвер, който с версия клиент API version 5.1.73, с това вече тази инсталация на PHP може да правите връзки с MySQL, не задължително на локалната машина. И как може да инсталираме последна стъпка MySQL Server. Също да ви покажа, ако не знаете как се казва пакета, може да търсите за Search MySQL, примерно. И то ви изкарва една камара неща, ви може да си харесате от тях. И то в общи линии, ето го излиза MySQL, да речем, къде е сервера, ето го. И вие се инсталирате за един install MySQL-server. Може ли да търсим в резултатите, без да го изкарвам, например, в текстов файл, в който после да бъде? Ето, имам search MySQL. Pipe, предполагам, че знаете и от DOS-а, ако сте го ползвали, grep server. Доста по-лимитирано, отсветено е много удобно, много по-лесно се ориентирате така. Не че виждам MySQL сервер тук. Много вижда си има. Добре, окей, аз не го. Да, видях. Ето го. Нали, тия команди, които ви казах преди малко, също те ви влизат в всекидневната работа на практика. Нали, то не е Rocket Science, да? Ето, MySQL сервер. Ако има някакви dependency, си ги взима, ето имаме едно dependency, казваме да, искаме, то го инсталира. Вече имаме някакъв сервер инсталиран, проверяваме дали работи, не работи. И се го стартираме. То се инициализира в началото, това винаги го прави, защото е чисто нова инсталация. Казвам ви как да си смените root паролата, това е за root паролата на MySQL сервера. Листваме процесите и го виждаме на последните два реда, че работи. Ако искаме да листим кои са юзерите, като които вървят процесите, PSFax е накрая U за юзер и най-вляво виждаме процесите. Значи ако са много, не процесите, а потребителите, като които върви. Ако са много дълги имената, понякога ги, или ги реже и пише плюсче накрая, зависи от дистрибуцията, или ги пише с ID-тата им, които са в password файл. Ето ви как изглежда един password файл. Потребител. Там най-различни неща, значи след хикчето, което е цифричката, е ID-то на потребителя. И ако ви изкочи ID, като грепнете в този файл, примерно по ID-то, да речем 498 е някакъв по... Той пък интернет, как бъде. 498, FTC, password 2. 98. И то ви излиза потребителя. Сега, лог файловете къде се намират? И в момента ви демонстрирах как се инсталира, как се стартира и така нататък. Масово в дистрибуцията, които приложенията, които идват с дистрибуциите, лог файловете се намират в var log и съответно може да е лога пуснат тук директно, може да е обособен както в случая за HTTP-то в отделна директория, защото може да имате повече от един лог за един файл. Ето, tl-f и му казвам, искам да следя двата лога. Той изкарва последните 10 от двата и замълчава и чака промени. И аз в момента рефрешвам тази страничка с PHP-то. Влизам тук, имам в error лога. Се вижда тук, има един хедър. Или той да пише за кой лог са следващите редове. И тук всъщност е по-горния. Е тук. В error лога имам някакви ерори, които има на плюс, защото не съм си сетнал някаква опция в PHP init-то. И в access лога имате фактически URL-от, което сте гетнали, user agent и така нататък. Това се настоява в web сервера, може да се сложите, ако искате и хедери да ви бъде, каквото си пожелаете, remote IP, local port, remote port, въобще ние всичките променливи, които поради някаква причина може да ви потребят с tracking цели или с статистики или с каквото искате, с каквото искате цел, може да се заложат да ви се показват в лога, след което ви да го обработвате този лог и да си вадите някакви изводи и анализа, да го анализирате по някакъв начин. Я да видя, остана ли нещо друго. Значи някакви въпроси, ако имате. Тези основни команди, които бяхме от всички дистрибуции? Да, на практика Linux дистрибуциите не ги възприемайте като съвсем различни операционни системи. Отдолу стоят пакетите на GNU, затова се казва GNU Linux.
и всъщност Ричард Столман е ръководител, един брадат, не знам дали сте го виждали. Той е ръководител на ГНУ проекта и той е много съдразни, като кажат, че като не се казва, че е ГНУ Linux, защото на практика Linux е само ядрото. А всичките команди, не всички, но огромна част командите са на GNU проекта отдолу. Те ги има и в BSD, и примерно има Debian, имат дистрибуция, която е с BSD kernel, но са същите команди. В тази връзка, преди малко колегата каза за Linux, Torvalds, че е измислил Linux-а. Той никой е измислил, той е измислил kernel на Linux-а, а огромна част от командите на практика са на GNU проекта и на пакетите. И различните Linux дистрибуции, макар че изглеждат супер различни, отдолу на практика като команди, като сервиси и такива неща използват едни и същи пакети от един и същ производител, да не казвам производител, защото те не са производители, но и от едни и същи девелопери. Просто, примерно, в CentOS са кръстили Apache, са го кръстили HTTP, в Debian и дериватите му са го кръстили Apache 2 или да, Apache 2 или Apache 2.4, няма значение. То на практика е същия софтуер. И конфигурационните файлове, окей, може да се намират на някакви по-различни места, но в крайна сметка Linux дистрибуция се работи по един и същ начин. Те команди са еднакви. Това, че ще ви се наложи да търсите малко повече време, някакъв конфигурационен файл на някаква дистрибуция, която не сте работили до сега, не е кой знае какъв проблем. Смисъл, разликата не е примерно между две дистрибуции, като разликата между Windows и Linux. Значи от има, не съм убеден дали има директна инсталация, всъщност сега ще кажа дали има. Еми да, то си идва, на практика по дефолт се инсталира като модул, поради някаква причина така са преценили. С малко играчка по конфигурацията може да го направите и като CGI. Като препоръчителният вариант е да не е точно като чист CGI, може да използвате примерно мод SUPHP, който ви дава възможността, хем върви като CGI, хем може да му зададете като кой потребител да върви. Може да направите 10 сайта, не искате те едни други да могат да се четете, да се бъркат файловете. Създавате си 10 отделни директории с 10 отделни потребители, инсталирате си мод SUPHP, конфигурирате по някакъв начин, там са известни мъки и му казвате за този сайт вървиш този потребител, за този стол, за този стол. И по този начин той върви, защото по дефолт всичко се изпълнява с юзера, с който върви веб сервера. И по този начин на практика имате изолация между потребителите, които са някаква изолация, някаква процентова, между потребителите, които вървят върху една съща операционна система и минимизирате риска, ако ви по някакъв начин имате повив в приложението, това нещо да може да ви повлияе и другите сайтове. Някакви други въпроси? Почивка 5 минутки.